Цар Симеон, начело на 60-хилядна армия, прекосява старопланинските проходи и се спира недалеч от река Ахелой. Проведен е военен ритуал. Свещеник благославя войската и нейните знамена. За византийската армия ни разказва летописецът. Императрица Зоя реши да прехвърли на запад цялата източна войска, тъй като се обединят източните и западните войски, да започне война с българите и съвсем да ги унищожи. Когато всички отряди бяха събрани, изпратен без честния кръст дворцовия протопоп, който накарал всички да се закълнат, че ще умрат един за друг. След полагане на клетвата, цялата войска, предвождана от доместика магистър Лъв Фока, се втурнала срещу българите. Отначало византийците надделяват в битката. Българите започват да отстъпват. Византийците ги преследват, без да подозират, че Симеон е скрил тежката си конница в гористия хълм на левия им фланг. Царят сам повежда резерва и удря византийците едновременно отляво и в гръб. Конят на Симеон е ранен, но той не напуска сражението. Това, което следва, го научаваме от летописеца. Като видяха внезапното настъпление на българите, ромеите забравили храброст, вкупом обърнаха гръб и удариха на страхотно бягство, като едни се изпотъпкаха помежду си, а други бяха избивани от противниците. Доместикът магистър Лъв Фока се спаси с бягство в крепостта Месемврия. Паднаха много люде, не само обикновени войници, но и твърде голям брой стратези и тагматарси. Настанало кръвопролитие, каквото от векове не било ставало. Триумфът на Симеон Велики е изключителен. След битката при Ахелой, България става най-могъщата империя в югоизточна Европа. Половин век по-късно, летописецът Лъв Дякон посещава мястото на сражението и възкликва: и все още могат да се видят купища кости при Анхиало, където тогава позорно била посечена бягащата войска на ромеите. Действително, може да се говори за едно такова